Здравейте, драги зрители, тук е Exi Machine CO2 и тук решихме да поръсъкаме малко Payday 2. Не съм я купил точно днес, обаче съм я купил от Christmas Case. Christmas Sale, вече спобърка. От Christmas Sale и тук сега в момента ще разтъкваме малко Breakout Haste от Hoxton's Breakout. Понеже аз съм го направил, понеже аз ще помагам на едни други хора, понеже аз няма какво друго да правя. И общо взето ще играме Loud и то на Normal. Понеже много искат Hoxton character и общо взето сега в момента чакаме другите да дават Ready, че са готови. Обаче като гледам последния Lucas Stout е някак си заед, аз като го гледам. Понеже всичките, освен на Hans Fun, не знам как да го произнасям това име, е... Той си е малко по-голен левел от мене, обаче, все пак, да ни виждате, аз... си разцъквам за кеф. Въпреки, че тази игра е бая така като стратегия и като трудна игра, въпреки, че е колап, тази игра винаги прави така хубави чудеса и още заето изчакваме играта да започне. Оп, май няма да слушаме катсина. Айде, почнахме. Мадафакас! Добре. Его как стане тук. И сега в момента правиме опит за бягство. Преди цялата компания да ни покори, въпреки че това да късно. И сега трябва да пазиме Хъкстън от по всяка цена. Съжалявам за малко за ФПС-то, въпреки че... Ербе. Сега тук трябва да мърнем колата, защото му е по пътя, е на този. Имам Sentry, който ще ми върши много добра работа. Ама мишката като sensitivity е много голяма вътре в играта. Даже да я промениш, то пак си остава същата. Тъй че не ме обвиняйте, че бърза ми мишката, тъй че... Ох, някой ме цели отстрани. Само да ви напомня, ако правите стелт, да ползвате винаги пистолет с заглушител. Винаги е задължително, заедно с оръжие с заглушител. Тия холографик сайт и всичко останало си е вашето решение. Ако решите да сте Call of Duty Equipment. Да, и зад нас са даже, да. Аро, умирай, бе. Оу. Райт Шилдс. Там какво се криеш, бе? Аз мога да цепя резултата. Окей, гейм лоджик. Ело бе, ушев. Справим ли тука на ушевки? Ох. Абе, те много се спамват тука, what the fuck? Да, през смолка, добре, няма ви вие. Окей. Оу, фак. Добре. Въпреки, че тази мисия е... Тази си е трудничка, аз не викам, че е твърде лесна. По начин аз как стрелям е ясно.
Аз от много дана не съм я цъкал играта, тъй че не ме обвиняйте. Въпреки това ми е любимата ми игра, PD двойката, но и единицата не е лоша. Аз имам даже и DLC на Wolfpack DLC и с приятелите ми я цъкахме, тъй че общо взето. Като е на normal difficulty е ясно, че лесно се убива. Но ако беше на overkill, тогава вече те ще да е трудно. Ще има много булдозери, много такива трудни неща. Ох, къде ме целя? Бе, някъде ме цели и това вече ме тормози. О, не. О, шит. Хайде, reload. Ох. Но те не идват зад нас. Те са навсякъде. What the fuck? Аз трябва да събирам амуниции. Ох, ох, ох. Деба! Е, добре, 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 добре. Добре, бе, те са навсякъде. Е, добре, де, стига. Е, да, окей. Заради един сентри сега ще ме свали всичките. Добре, тази мисия е провалена. И намерихме друга мисия с други хора. Въпреки че другата банда ме кикнаха. Техен проблем. Добре. Deposit boxes. Две жени и два мъже. Окей, да. Да, аз трябва да си пускам маската. Тук, както виждате, това е стелт. И като стелт, ти трябва да си тих, да имаш всичко, което ти е нужното, но задължително да си има. И както виждате, тези удивителни и въпросителните знаци, някой или те видял? Да, и понеже са ни разбрали. Сега ще направим един локпик тук. Това е Bank Heist. В тук трябва да вземеш парите. В банката. И най-задължителното от всичко е да взимате заложници, след като умирате и в и сте на къстеди, както всеки се вика. От тук поне да размениш. Обаче аз ще пускам сентри. Както виждате, хубав сентри. Но аз имам още да си левел напна, тъй че е още заето. От тук трябва да си постави дрила. Как сега ще видим, е? И сега, в момента ситуацията е окей за сега. Обаче аз ще си пуцаме така за кеф. Е, така за YOLO. Но те много се гърчат в тази игра. След като си убил някой, примерно, някой е така се гърчат, е така, по-рандом. И понеже съм техничен, аз ще апгрейдна малко дрила. Да свърши по-бързо. Понеже имам това умение в Skill 3 в Technician. Ето сега ще видите. И по-бързо поправяне. Също така.
ако нали се развали, да... О! Снайпери има тук. Оу! Май това ми отговаря на моя въпрос. Окей, окей, всичко положението е окей. Добре, положението не е окей. В Биг Без искам един заложник. Понеже е застанал по пътя и аз съм виновен, тъй че няма какво да говорим. Няма да влизате. Всеки ъгъл. Сега ще поправяме. О, клокър. Клокър тук, което не е добре. Ох. О, някой ме стънва, някой ме стънва. Цялата компания. Не, от това растение не мога. Не мога да целиш. Сега ще правя клип, само това ще ти кажа. Може имам бомба? Аз нямам. За съжаление нямам. Ей, оцели го. Не, така. Добре. А след като убихте всички цялата вълна и не могат да продължат нататък, те ще се приготвят за следващата вълна, което малко ще е по-трудничко, обаче от не точно от обикновеното. Айде, време е. Отворил се. Най-накрая. Обаче тук трябва да отвориме всичките наведнъж. В смисъл, ако имаше сол, но най-бавният начин е да правите локпик, обаче все пак, ако имате дрил в Skill 3, това ще е много добре за вас. А, добре, значи човек каза, че имат софта и че няма проблем да си го ползва. Един лоб пиква, ама нищо. О, той е дисконектна. Сега оставаме по трима. Поне да събираме.
Ако събирате такива отделни, вие получавате за себе си поне няколко бонус. И поне един да пази, този човек ще съм аз сигурно. Оп, тейзър. Добре. Въпреки че аз нямам амуниции почти. Той има амуниции вътре, ама... Не! Не, не! Не ме тейзвай, не ме тейзвай! Сега вече стана интензивно. И то много интензивно. Добре, сега положението е окей, обаче ми трябва много амуниции, ама много. Tango, tango, not in my ass. Take ammo. Да, ще взема малко амуниции. Не малко, а много. Въпреки че той се пълни до края. Един бек. Е, саки размазахме. Ушев, мушев, гаден педерас. Дайте, дайте, дайте го на нас. Има много трупове и амуниции. Абе, аз мога от сега за половин час. О, шилд. Това е лошо. Има шилд. Има някои толкова бронирани жилетки. Е, много са шилд, се. Ако имах гранейт DLC, ох! Мада... Фака... Абе, те са много тук, бе. Не. Добре. Още малко сме готови. Не. Значи на най-бронираните трябва да се прицелите в главите им. За да убиете по-лесно. Ние ги мажеме обаче. Ох, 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 ох. Значи не преминавайте на този газ. Отровно е. Отровен газ винаги не. Умири бе. Ох. Май всичко сме взели аз кога. Само да ви кажа, че това ще е малко дългичко в общото сравнение. Само сме двама тук, което е лошо. Оу, флешбенг. Както виждате, вие почти не мога да видите нищо.
И докато имате бронирана жилетка, и то много силна бронирана жилетка, много бавно ходите и много бавно тичате, само това ще кажа. Мама и деба! Добре, стига с тия флашки. Мятам едно. Да, наистина е ОП. Има тейзър там. Добре, последни амуниции преди да тръгвам. Турбата. Ето не е турбата, си е сак подобно, обаче. Отзад е просто мазало е сигурно. Включително на главната улица. Да, ето. Да, има си снайпери, има си машин ган, всичко и си има. Е, сериозно. Общо взето сега става толкова интензивно, че май трябва да си запазим позициите. В смисъл, докато е в прогрес. Сега в момента... Не ми трябва поне медпек. Ох. Сега Wolf... Какво да го правя? Carrying gold. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Oh shit, те са навсякъде, ти луд ли си? Трябва да действаме бързо, защото... Понеже сме двама човека вече. Да, май този ще е такова. Не, ти... Е, това е да си пич. После да размажа всичките малко. Е, не. Е, да, отстрани. Добре. Да.
Благодаря, че гледахте моят клип и надявам се да ви е харесал много. Ако ви е харесал, моля ви дайте палец нагоре. Абонирайте се за още клипове, ако искате да видите. И можете да проверите другите канали на моите приятели и на стария ми канал също. И най-важното е, дайте си мнението на коментарите и следвайте ме във Facebook, следвайте ме в Twitter. Аз ще ги поставя скоро време в канала. И аз ви пожелая хубав ден.